Вейт хора, аз съм Мартин и добре дошли в днешния епизод, в който ще играем The Baby in Yellow. Днес ще играем The Baby in Yellow. В тази игра се разправям, че аз съм една дегледачка и гледам едно бебе, което може да се превръща в дяволчето. Целта е тук да го храня, да откривам някакви пъзели, да го храня, да му сменям пелените, да го слагам да спи. Вие ще видите за какво става въпрос. Пак е хорор игра. И ще бъде интересно. А преди да започнем с The Baby in Yellow, кликнете лайк на това видео още сега и като се абонирайте с камбанката, ако още не сте за канала. The Baby in Yellow. Сега, в тази игра има 5 има 5 нива, които две от тях не са отключени, но ние ще ги отключим, като минем първата, втората и третата нощ. Затова виждате, че тази игра също е страшна. Сега виждате, че е много хубава, приятна, обаче по-ще стане много страшна. И спазвам указанията, които са ми в ляво горе. Ето виж, ето вижте, feed the baby, това е нашето бебеци. Какво ми гледаш? Знам, че си сладко. И сега ще те нахраня. Трябва да вземем млекото от хладилника, както знам. И да му дадем млекото. Направи нещо в пелените, което започва с А. И трябва да ти променим пелените. Добре, ето че... Което забравих да кажа е, че бебето може да се телепортира и пелените му да бягат. Ето го бебето. Тек да бебето бъде. Значи легото е горе. Време да спинкаме. The storybook. Да четем за котенството. Хора, аз го скипвам това, защото това е най-скучната част. Така, прочетохме книжката. Leave and close the door. Ще гледаме телевизия. Сега почваме да гледаме телевизия и май ни се доспива. Както гледам това, заспиваме. Оп! Бебето нещо започна да плаче. Значи трябва да проверя бебето, сами пишат. Даже му е отворена вратата, бе. Де това бебето? Опак ли се е телепортирало някъде това бебе, бе? Що си тука, бе? Малък. Какво сладко! Ще видите, че не е сладко, хора. Ще видите, че това бебе не е сладко. Път да коректам. Добре, трябва да сложим правната играчка. Хора, първо ще пробваме с котката. Добре, котката била. От сега нататък знам, че е котката. Сигурно пак ще заспа. Та няма ли пак ме за купи? Зарежда ли? Хора, сега сигурно минахме първата нощ. Сигурно сме минали първата нощ. Хора, денят без реклами няма как да минава. Така,
А maybe later. Ето! Втора нощ! Yes! Get the bottle from the fridge. Фу! Заключиха ме! Мръсното гадно бебе ме заключи! Find the bottle. Ема, аз знам, че бутилката е тук. Къде е бутилката, бе? Добре, хора, гледам по шкафовете. Къде е бутилката? Ето я, бутилката левитира. Ама, те са ме... как бе, да преди малко беше приключено, бе? Преди малко беше заключено. Осетая. Уи, пак ли напълни пелените, бе? Овса, пак ли трябва да сменявам пелените от това пелените? То се е такова... пелените му избягаха! Пелените му избягаха! Хора, пелените му бягат! Трябва да хвана пелените. Абе, какви ги правиш, бе? Ей! Не се прави на големия готвач. Къде? Пелените му бягат! Нагоре! Пелените бягат! Хора, пелените са живи и бягат. Не се прави на най-големия... ох, са ти малък ми! Оп! Удари се в стената. Ихихи. Вижте, хора, какви смешни пелени има бебето. Бебенце, носи пелените. Усмивки са. Хора, видяхте ли го? То беше дявола. Видяхте ли го? То започва да се превръща в дявола. Значи му трябва сън. Трябва му сън, хора. Това бе, мамо, трябва сън, защото почва да се превръща в дявола и това не е добре. Книгата е различна. Някакво зайче. Окът, тази книга не изглежда много приятно, заради лицето на, на зайчето. Това вече... това вече сигурно са истории за дяволчета. Добре, айде котенцето. Не искаш ли котенцето? Добре, айде ще пробваме зайчето. Добре, вече зайчето е правилната играчка. Разбрах. Та история вече изглежда като за дяволчето, като гледам. О, малкото бебе заспа. Watch TV. Who's at the door? Само някаква пратка. Хора, моля ли просто да се измъкна от това място? Оф, Александър ми изпрати нещо. Товчетка ми изпрати нещо. Моля ти се, не ми звъни сега. Това къде да го остава? Път да бъл с точките. Файна, нали? Най-накрая ще гледам телевизия, вика. Ша, вероятно, пак ще заспа и... о, третата нощ! И аз си представете сега да ми пише, че съм на третата нощ. Мисля, тази игра не е чак толкова дълга, хора. Значи аз съм научкал малко от нея в YouTube само. Аз съм научкал малко от нея в YouTube, чето. Но стрета. Между другото, хора, видяхте ли там, където се боснаха пелените, че имаше биберон за спешен случай? Да запомним това. Че като го знам това бебе какъв е дявол, да се приготвим просто. Ма може би това ниво ще има някои страшни работи, защото други две са заключени. Leave and close the door. Find something to eat with the cheese and the toast. Добре, значи трябва да си приготвим в тостера нещо вкусно. Да направим сандвиче с... без салам никога не става сандвич. Ще можем ли да сложим едно яйце? Ми е много интересно.
Добре, явно не можем. Сиренце. Едно сиренце. Си малко лучец. Сиц, зеленчуците на първо място. Той за мен дяма. Една краставичка да вземем. И да сложим една горна филийка. Хоп! Приключваме. О, какво стана? What? What? Feed me. Окажете на гранала, не ме убивай. Какво се случва тук, бе? Хора, какво се случва тук? Дебето ме заключи! А, насам има някакъв път. Работи. Хайде на Диас. Сам няма нищо. О! Пито вече сърдито. Тек да бебито. Чичик типо. Бате, какво се случва? Аз имам чувството, че съм в някакво подземие. Как родителите могат да си гледат това, бебе? Какво се случва? Кучите за изнати души. Той далеч от мен. Той далеч от мен. Какво това бе? Вик да има джинси. А трябва да взема биборонца за спешната си. А! Какви са тия? Какви са тия бибола? Убиват ли ме? Не мене. Къде та? Ей, тук беше биборонца за спешната си. Хора, трябва бързо. Трябва да взема биборонца. Сега къде е бебето? Де бебето? Я ще се върна долу, къде е бебето? Бебето! О, всичко се успокои. Но какво се случи, бе, хора? Значи то някакво се... Нещо се разгнива и стана дявола и някакви пипала. Вижте, бе, хора. Това бебе е дявол. Много бе. Става, аз му се движа. То ме заключи! Защо? Тука? Добре, айде зайчето слагаме. Е, не е ли зайчето? Котката. Добре, а сега ако ми кажете, че е овцата... Ама то овцата... Овцата... Кво им станало на играчките? Хора, играчките имат някакви оранжеви очи. Дяволски. Сериозно, овцата? Вие не ще се майтабите. О, не. Даже и на трон седи. Какво става? О, може да се сбогуваме с живота си път сега. И отидохме. Так, умряхме ли? Не знам. Какво стана? Умряхме ли? Какво стана? Нищо стана, който аз не го разбирам. Много добре. И какво стана, значи? Бебето се държало нормално. Втората нощ. Подозрително вече. Че е много подозрително, а третата нощ направо е поудяло и ни изпрати някъде. Какво става? Уи! Значи хора, преди тия, виждате ли Escape, където пише? Pikmin и Exit. Exit не беха отключени, а сега като сме минали тия нива са били отключени. Значи
Останало ни е да минем Пикман и Exit. И ще минем цялата игра, като гледам. Сега искам, много ми се иска да... Какво се случва? Къде съм? Асансьор ли се намирам? Асансьор ли съм? What? Follow the white little rabbit. Ок. Той ми сочи на сам тузайк. Лошо бебе е такова. Значи сега не си дявола. Дай ми ключа. То ключ, който държи за унавата. Върни се тук. Но то само изчезва. Ей, даже на дивана ми седел. Къде си малък? Cuts the baby, провалена е мисията. Може е мисията да е провалена? Добре, какво е това? Ай, тук има някакво... Какво да... Това идва за тук. Пока хора... Значи трябва да търсим такива парчеца. Ето още едно. Сигурно ще трябва да свиря нещо. Къде си малко бебенце? Върни се, бе! Ето още едно такова бебенце. Не, сега седнах да свиря нещо. Свиря някаква музика и то се появи. Музиката ли не ти хареса, кленчо? What? What? Какво е това място? Аз тук без исках, отворих нещо, бе. Хора, знаете ли какво ме чака там? Смърт! Ооо, какво е това? Тук явно трябва да се върна, защото не виждам много път. Бацай, а това за какво е? Така, не иска ръкъл. Хора, това прилича за тия плочите от тия работи. А, то си е направено такова. Благодаря за ключа. Какво ми се жалиш? Мен вече ме е такова за това, бебе. Ме е жал. Yes! Хора там видяха асансьор. Тук е заключено. Няма електричество. Няма електричество за асансьората. Ок, насам съм явно. Четири, три имаме. Явно ми трябва, като гледам, синия и розова батерия. А тук има сиви супер.
там имахме. Тук имаме 4-3, тук имаме 1-7, нямам си идея за какво е това. Та батерия е поставена, ето тук има розовки. Другата е поставена. Какво става? Синята не работи ли, ама аз се... Къде ми е батерията? Мръсното бе! Какво стана? Ока... Е, какво бе, спре да ми взимаш батериите? Като те напляскам... Та постоянно ми взима батериите. О, а тук има нещо. Котели. Хора, вижте, тук има катинарчи, цифри, значи това сигурно е кода. Вижте, 4-3, а тук имахме 1-7. Четири, три, ако се получи, 1-7. Отключи се! Сигурно трябва да го пусна това бебе от тук и да затворим вратата. Сега сигурно няма да може да ми досажда какво прави. Оф. Моля ти се, пощади ме. Остава! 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 Някакъв ключ! Няма изход! Ключ! Уничка! Какво се случва зад мен? Дявол! Кусам! Майко мила! Бебето беше някакъв дявол! Видяхте ли го зад мен? Бебето беше някакъв дявол. А сега какво се върнах и то? Майко ми ме! Хора, каква е тази игра? Майко мила! И те даже са ми поставили ключове на хиляди форми. Сърце, луничка, кръгче. И трябва да търся точните ключове. Гледай ги, какви са гадни ти. Ех, майката. Да, ексит! Хора, последното ниво от игра. Нямам търпение да видя. Сериозно? Пак ли съм в тази подсъхнала къща? Добре. Get the bottle from the fridge. Аз ще го оставя тук. Тук не беше ли? Оф, добре, сигурно тук е кухнята, ма. Не, там беше кухнята. Оф, си тая. Нали знаете, че тук ада, където ме изпрати това бебе, света е шанса. Get the bottle from the... Постава! Ама, постава!
Егей, да бъда фрум, да фрич, аз това нали го правих? Даже бутилката пак си в хладилник. What? Хайде, танцувай си. Само искам за малко да се взема да ти. Какво става? Get the photo from the fridge. Пак ли ми? Ока, хора, тук като напрати две работи и времето някакво се връща назад. Има зайкът. Трябва ми ключ със сърчице. Добре. А, това не е ли ключа, бе? А, пърпълки. Хора, тук света ада наистина е страма. Значи аз правя нещо и то времето се връща назад. Вакчето. Добре. Те не ми дава да се върна. И аз ще продължа напред. Какво се случва тук? Watch TV. Сега, какво? Баци. Сега, хора, извинете за така кратката пауза, но майка ми дойде. Сега, аз като гледах телевизора и умрях, а тук ми пишат да гледам телевизия. Значи, последните три мисии като гледам, да, три мисии, си ги бех провалил и се движа напред. Може би тук разбрах какво да правим горе-долу. По-точно тия задачи, които ни дават, тук не сме в ада, ние не трябва да ги изпълняваме. Защото, защото виждате ли, като гледам телевизора и аз умирам. Не трябва да гледаме телевизора. Не! Не! О, хора, ще умра! Не! Не! Майко мила!
А, what? Бебето е телевизор. О, бебето е на трон вече. Опа. Май, бебето е ядосано. А, идва ми смъртта, бе, хора. Знаете ли това? Хора, знаете ли, че ми идва смъртта? О! Знаете ли това как ми спориш? Уу! Това са кюфтенца! Обаче са ли... Как? Това са летящи кюфтенца, ми хора! Вижте ги! Летящи кюфтенца! Маша, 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 Скорите го дявол. Готов съм да бягам. О, не, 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 аз съм махам. Баце! Тронската зала. Онова с легото и бебето с телевизора. Вече вижте какво е станало. Трябва да сложа бебето да спи. Ма хора, ако пусти... Значи, тук ми казват да сложа бебето да спи. Но, ако го направя, това ще се... Ще се прецакам. Тук има зайк, но... Но там не виждам нищо, освен пипала. Тук пише да го хвърля в легото и ако го хвърля, естествено ще се прецакам. Ама... Ами... Абе, аз мисля да ти хвърля и тук няма да възразяваш, нали? Време е да ти хвърля в ръба на ада и да умираш, естествено. Don't leave me alone. Ой, ще остава. Yes! Ето, направихме си мостче. What? Ето, че трябва да... Какво е това? Хора, какво е това? Тук има нещо... Хура! Виждам зелена врата! Ето го ексита! Ето го ексита! На къде съм? На дясно съм! Опа! Play hide and seek! Come and find me! Гнайте на криница. Не искам. Дявола дойде и просто строши вратата. А так му щех да се измъкна. А, дявола! Дявола ми се появил там. Дявола е затворен буквално. Ето го е екста. Дявола е затворен. Ето го сам си. Гигантска глава на бебе! Бебето е сърдито! Дявол! Ето го! Рая! Рая! Стигнахме Рая! Run little rabbit! You're not the only one. There will always be more. Бягай, зайче, ти не си единствени. Винаги си можете. What? What the fuck? Добре, хора, значи, тая игра бих и дал 10 от 10. Па, 1% не може. Значи, хора, на тая игра бих и дал 10 от 10. В смисъл, играта доста яка е направена. Вижте пипалата, всичко, мрачните стаи. Играта много яка е направена. Това тук,
хора, си е много хубава игричка. Може и ви да играете. Ако гледате този епизод, так му ще получите туториал как и ви да имените. Значи пише, че ще има нови нива 2023-та. Та нови стаи, нови арени, нови работи. Затова очаквам The Baby in Yellow 2. Нямам търпение това да го пътам. Хора, тази игра на мен супер много ми хареса. Ако и на вас ви е харесва, кликнете лайк още са на това видео и се абонирайте с камбанката. Като за канала, ако още не сте. И са чао от мен.